Здравейте, приятели! Аз съм Нико. Добре дошли в още един ден с мен. Да, така, днес ще бъде супер. Сега сериозно. Много хубав ден. И навън вали. Това няма общо. Обаче, днес съм на рожден ден на Фидоси. Той имаше вчера рожден ден на 26 май. Честит рожден ден, брат. Обаче ще го празнува днеска в клуб Маскара. И така... Да. Повтарям много често да. Така, моят ден започва сега. Отивам да свиря. И после съм на урок и се видим по някое време, когато се сета да снимам. Забравих. Хубав ден на всички. Или вечер, или утро. Хубаво утро. Това. Да. Няма значение. Хубав ден. Днес е един от уния любими дни, в които освен чело и чанта, трябва да мъкне и чедър с мен. Аз, Георги. Оставя. Гледам Purpose World Tour мърч. Да. Always plug. Много скъп. 100 лева. По 100. Минимум. По 100. Мани. По 100. Всичко. Да. Внимателно да проверя, ако обичаш. Да. Много яко цветенце. Кръста. Задно. Така е супер, супер е. Жената толкова се стара. Да, бе. Найс. Ще е съпричастен с мен, носи ми раницата. Хихи, изве. Добър ли са, Приятел! Знаеш, жестоко бих си взел скоро за стаята. Нали? Да? Бих си построил стая с такова. Много яко. Много. Това си яко. Не съм фен на Star Wars, ама това ме кефи. Виж, аз съм фен. Мен това ми е любимия филм. Luke, I am your father. I am your father. Или както е там. Един друг. Тук е китайския квартал. Да. Нали знаеш? Какво мислиш за това? Страшен е. Да. Това друго има. Не, рада... Това лего ли е? Не. О, брат. О, това е яко. Мерцедес, това е за доската. Къде е чай? Да, прав си. Ево доска. Ево да си. Мерджана. Да. Какво е? Това е Марвел. Прав си. Запознай се, да. Да, Марвел приятно ми е. Супер, добре сте ги направили. Това да не е Шрек? Нали? Да. Познах? Да, е го там. Шрек, скрил си се някъде. Лепо го. Никога не си вършат работата като хората, брат. Глей. Ти си го сложили много обратно. Няма га, брат. Добре, че си ти. Ще ми благодарят после. Няма проблеми. Пак заповядай, хашие! Ето, всичко си идва на мястото. Глей, те всичките са така. Абе, я ги обърни. Глей, те... Писна ли, мога да играем Това си така? хората. Нямам думи. Глей, етикета и него го сложили. Да. О, брат. Да ти помогна малко. Да, За пример, готово. Е, така, мога. На брат ми личната карта. Да. Да се помисли, че е изгубил и да си направи нова. И аз да имам и аз него и той. Схемата е ясна, брат. Правиме го. Така ще мога да ходя навсекъде, брат. Да. Може да си купувам легално цигари и алкохол.
Не, че пушиш. Не, аз не пуша. Между да те снимам. Да, знам. А, И какво, как сте вие? Как си кръстил феновете? Николшън. не съм. Христос. Ники Лаудиан. Нико Лаудиан. Мама пише картичката за Фидес, защото аз си го пишем грозно. Мерси, мамо. Сега се изкъпа. След около половин час трябва да излизам. И трябва да се обличам, така че... Така. Това беше бързо. Още 15 минути, докато изляза. Как се слага след това? Така, понеже това е за папионка и... Не знам. Как се слага това чудо? О, успях. Се видим като излезна. Чао. Така, преди да излезна за рождения ден, ще направя едно Tasting video of English on point. на тези сладки, които сестра ми донесе от Лондон, била за някакъв буддист храм. И сега ще ги правим. Ще чупа по-малко. Да, интересно изглежда, да са вкусни. Брат, Буда, супер си. Знам, че ми гледаш в влоговете. Прати малко сладки още. Но, много добро. Така, първата беше супер. Втора, да. Това е някакво като бисквите, но Буда, ти си човек за сладките, брат. Само така ще. Някакво розово с шамфастък, мисля. Обичам шамфастък. Но як. Ано як. Още само две. Това е... Прилича малко на... Омага! Като с карамел. И това има шамфастък. Много са добри. Но искам още. Това е последното. Някакво карамелизирано, като че ли. Пак с някакви ядки. Те да казвам, че е малко странен вкус. Няма да го връщам сега. Който е правил тези сладки, Буда, мерси, ти си човека. Това е, чао. Така, значи, сега отивам към Фидоси. Пиши една на влога. Кажи. Това ще ни свириш. Какво искаш да си? Щом питаш. Не искам да ми свириш токата и фуга. Добре, чакай, спри. Свири ми, чакай, ти си джубокс. Класически джубокс. Том Джери, как се казваше? Не мога. Аз мога. Нататък. Стисна. Какво си? О, няма се. Не го. Ама ли съм? Да, аз мога. Супер, браво, Яна. Здраве за Фидоси! Здраве за Фидоси! Мачо ме! Айде! Всички следвайте влога на най-якия пич и ще ни виждате все по-често. Това е! Ебате жестоката камера, брато!
Току-що се прибрах. Време е за малко муханка. Всяка нощ на всички от мен. Добро утро на всички. То вече си е ден, де. Ама за мен е още добро утро, защото станах преди 1 час и сега с мама отиваме на бал, на Марио. И след това ще ходя евентуално на Гласа на България. Гласовите за да е майсторска. Да отидем на пластење става кола. Тате, да купиш на детето едно Ферари. Едно Ферари, Едно за те! Изголема банкова сметка. Мине то просто му трябва бензиностанция. Вътре дядже с бродовка. Едно за те, едно за Ма това конче е по-ефтино от Мерцедеса, какво мислиш ти? Е, сега и моята кола излиза. Истинската. Прибрах се вкъщи след бала, защото нямаше с кой да отида до Гласа на България и затова ще го гледам по телевизията. Обаче искам да споделя този залез с вас. Много обичам залези.